Тоді в неволі младу смінула, кръвта си ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът ни види добро ли, зло ли насреща иде. На душа лежат спомени тежки, злобна ги памет често повтаря, в гърди ни любов, ни капка вяра, нито надежда от сън мъртвешки да може свестен човек събуди. Свестните у нас читат за луди. Глупецът вредом всеки почита, богате казва. Пък го ни пита колко и души изгорил живи, сироти колко той ограбил и пред алтаря Бога измамил с молитви, с клетви, с думи лъжливи. И на обществен той е мъчител и поп, и черква с вяра слугуват. Не му си кланя дивак учител и вестникарен заедно мъдруват, че страх от Бога било начало на всяка мъдрост. Той е казал стадо от вълци в овчи кожи, камък основен, за да положи на лъжи святи, а ум човешки да скове навек в окови тежки. Соломон, той е тиран развратен, отдавна в раят не иде запратен, казал е глупост между глупците и нея света до днес повтаря. Бой се от Бога, почитай царя. Свещена глупост. Векове цели разум и съвест нея се борят. Борци са в мъки, в неволи тлели, но кажи, що са могли да сторят. Светът привикнал хомот да влачи, тиранство злой до днес тачи. Тежка желязна ръка целува, лъжливи уста служа с вяра. Думай, моли се, кога ти бият, кожата да ти удере с вяра и кръвта ти да змии изпият. Само на Бога ти се надявай. Боже помилуй, грешен съм ази, думай, моли се и твърдо вярвай, Бог не наказва, когото мрази. Тъй върви светът. Лъжа и робство на тая пуста земя царува. И като залог изрод в потомство, ден и нощ тук преминува. И в това царство кърваво, грешно. Царство на подлост, разврат и сълзи, царство на скърби и зло безконечно, кипи борбата и стъпки бързи, върви към своя свещени конец. Ще викнем ние хляб или свинец.